се върне. Значи, Дани, здрасти! Искам да пожелая успехи във всичко, което започнеш да правиш и общото с танци, с учене и да защиташ след неща едновременно и да ти е много яко и да се прекараш много добре и да се прекараш по-често. Дани, пожелавам ти много успех в Шотландия, става супер яко, много ще се забавляваш и да продължаваш да танцуваш и да си толкова добър и само успех. Дани, здравей! Искам да ти пожелая там, където отиваш, всъщност аз не знам много къде отиваш, но да се справиш супер яко и да се върнеш все пак, защото такива супер много държат на тебе и просто си един страхотен човек, се радвам, че те познавам и наистина ти пожелавам всичко най-хубаво и много цифри ти пращам и това. Шараут за Дани, защото ме е брат, много обичам и да. Дани, бъди се така усмихнат, готин, забавлявай хората, карай ги да се пускат на батери, благодаря ти за всичко и да, мисля, че си доста добър в танците, не спирай и да знаеш, че съм ме вдъхновявал доста пъти, така че. Да има много приятели и да се чувства самотен и да знае, че ние винаги ще се мислим за него и никой няма да го замени и да. Изкараш шестици, да, завърши успешно. Здрасти, Дани! Hey yo, this is shout out to Danny. This quick group, keep dancing, keep having a group. Awesome. Good luck. Се радвам, че се познаваме, че са супер яко продължаваме да танцуваш, че се отдава супер много, да правиш супер голямо удоволствие и се вижда да даваш с емоция на всички дали. И се пожелавам много успех на всичко, с което искаш да се занимаваш и да не може никой да ти спречи. Ти ми не знам какво да ти кажа. Дани, пожелаваме ти много успехи, да си много щастлив, да не ни забравяш, да си се така поне с идеи, да продължаваш да танцуваш, да се виждаме като се връщаш в България, да постигаш успехи в всичко, което Уинчестър. Да започнеш! Добре. Аз не знам какво трябва да кажа. Аз много се радвам, че те познавам и ти благодаря за всичко, което някакси. Само това мога да кажа. Не сме супер близки, не сме супер далечни, някъде по средата сме, ама времето има, планетата е една и да, със сигурност мога да постигнем нещо заедно. Здрасти, Дани! Желая ти много успех и много нови хора, с които да се запознаеш там. Много ще липсваш, продължай да танцуваш и много щастие ти желая. Много те обичам, ти си много як, връщай се, искам си да тук, да идваш в София, да се виждаме по-често и не знам, много ми беше приятно да бъда с теб в група, мега як си и така. Peace and love! This is Shadow from Dani. I wish you luck. Здравей, Дани! Желам ти успех в Англия, Шотландия. да си намериш още някое ново място, където да можеш да танцуваш. Тук винаги ще си е твоето място, но все пак да научиш много и само успехи. Ами не, изкарала съм си много хубави неща, с него съм преживявала, които, как да кажа, са много важни. И да, общо взето сме преживявали малко неща заедно. Да, ще ми липсваш, даже много. Няма да ти го кажа, да ще не знаеш. Просто да се знаем. Но да, надявам се само успехи да се подходят, където занимаваш. И всичко хубаво и да не спираш да танцуваш. Да си намериш някаква зала, напълно си скипиш груба, там спушиш малко повече пса. Това ще мога да правим това. Да, успехи всичко най-хубаво. Yo, this is Bilal from Quick Crew and this is a shout out to Debbie. Man, keep on, you're awesome. Keep the good up. Много пъти съм ти казвал да си обичаш клъба. Изглежда слушаш
слушаш съвета ми или слушаш сърцето ти, което ти казва така, в чужда държава съвета ми важи 2 пъти по-силно. Поне докато не осъзнаеш за себе си и не си сигурен в това, кое как се случва там. Daddy, prepare for glory.